Филмът номер 1 взе голямата награда за пълнометражен филм на фестивала за българско кино «Златна роза», който се провежда във Варна. Това обяви председателят на журито професор Боян Биолчев на пресконференция в морската столица след приключването на конкурсната програма. За късометражен филм наградата взе филма «Демони». Сред оценителите още са операторът Светла Ганева, актрисата Ваня Цветкова, която смени в последния момент Ернестина Шинова, журналистът Бойко Станкушев и режисьорът Стефан Командарев. Наградата на публиката отнася лентата на Влади Въргала «Операция Шменти капели». Кои са другите наградени филми и какви са мотивите за всеки приз, научаваме от професор Биолчев. Голямата награда «Златна роза» за най-добър пълнометражен филм на филма номер 1 с режисьор Атанас Христосков. За кинематографично отстояното послание за разрушителната стихия на насилието, което не решава, задълбочава проблемите, за чувствителност и художествена наблюдателност към оформящите се у нас духовни гета. Голямата награда «Златна роза» за най-добър късометражен филм на филма «Демони», режисьор Александър Аким. За умело сливане на изображение и подтекст в единна филмова експресия. Специална награда на град Варна на филма «Кецове» с режисьори Иван Владимиров и Валерий Йорданов. За компактно и ярко филмово внушение и изграждане на запомнящ се групов образ. Награда за най-добър режисьор на Константин Божанов за филма «Ава». Награда за най-добър сценарий на Нели Димитрова, Матей Константинов и Илян Джевелеков за филма «Лъвнет». Награда за операторско майсторство на Юлиан Атанасов за филма «Островът». Награда за най-добра актриса на Лилия Марвиля за ролята ѝ във филма «Лъвнет». Награда за най-добър актьор на Филип Аврамов за ролите му в филмите номер 1 и «Кецове». Награда за дебют на филма «Лъвнет» в лицето на режисьора Илян Джевелеков за изящно осъществен филмов разказ за приоритета на човешката емоция над съвършенствата на технологиите. Журито присъжда дипломи за индивидуални постижения на Димитър Коцев Шошо за филма «Шопинг» и на Нешка Караджинска за филма «Заложна къща». Бяха присъдени и специални награди, които организаторите на фестивала обявиха на вниманието на журналисти и ценители. Наградата на публиката се присъжда на филма «Операция Шменти капели». Награда «Горчивата чаша» на факултета по журналистика и масова комуникация към Софийския университет Климент Охридски се присъжда на филма «Баклава», режисьор и сценарист Алеко Петров, за принос в развитието на съвременния филмов език. Наградата на гилдия критика към СБФД се присъжда на филма «Малък голям», режисьор Ясен Григоров. Наградата на Съюза на българските филмови дейци се присъжда на филма «Корави старчета», режисьори Пламен Масларов и Ивайло Пенчев. И по изключение и заради изключителния му принос към българското кино и фестивала «Златна роза», Националният филмов център присъжда една награда специална на актьора Борис Луканов. Сред препоръките на журито и аудиторията към фестивала и творците в него са по възможност по-скоро да се компенсира дефицита на драматургия, който наблюдаваме в последните няколко години.
Изключително лошият звук и картина, при които бяха излъчени филмите. Забележката бе отправена от ценители в залата в качеството им на данъкоплатци с въпрос: защо след като са дадени пари за 35 мм филм, авторите си позволяват да снимат на съмнителни носители? На този въпрос професор Биолчев отговори шеговито, че на българското кино му е генетично заложено да не се разбира звука. Автори на участващите в конкурсната програма филми споделиха с горчевина, че озвучителната програма в Фестивалния и конгресен център във Варна е аматьорска и безплатно свалена от интернет, след което си позволиха коментара, че с това доказваме, че се намираме в провинциален театър. От фестивалния комплекс се оправдаха, че Националният филмов център избира на какъв носител ще се снима даден филм. Сред негативните оценки на специалисти бяха още: накадрения като завеса киноекран в залите на Фестивалния център, небрежната реч на младите актьори, внесен направо от улицата, нешколован и натуралистичен. Няколко думи за работата на операторите на конкурсните филми каза и дългогодишният оператор Светла Ганева. Операторската работа на всичките филми борят се момчетата и момичетата. Не знам има ли момичета в тази работа, но аз съм доволна. Даже в късометражните филми имаше много хубаво заснети неща. И демони, и кадър 2. Моля? Втори дубъл, да, не кадър 2. И въобще съм щастлива, че има такива млади хора, които аз за жалост не познавам все още, но се надявам, че се запознаваме. Те върват напред. Разбира се, съжалявам ги дълбоко, че нямат един киноцентър зад гърба си и спокойствието, което ние имахме преди 20 години. Пък може би на тях това им е интересно, не знам. Като цяло оценката на журито бе определена като добре балансирана, а самите оценяващи споделиха, че въпреки бурните дебати и обсъждания, се е постигнал консенсус по отношение на наградените заглавия и автори. Въпреки силния сблъсък на циментирани и пожълтели правила, на изостени упражнявани от критиката ни десетилетия наред, чест прави на киномастодонтите ни, че признаха едно: дава се път и реверанс на младата свежа кръв сред кинотворците, на свободната реч и разкрепостена мисъл, на новото екранно поведение, на променения облик на актьорското присъствие в българското кино. И не на последно място, една простичка истина: няма доживотен абонамент за художествено съзидание. Свежа мисъл и бунт ще има и утре.